утре от 24 юни. Днеска вече трябва да си поръчам чехли за лятото. От 2 дена е лято, 3. Вече астрономическото лято настъпи. Болят от гърдите, не мога да спа ушите. И не знам какво ще правя. Днеска трябва да ида на личната лекарка, вторник. Цяла нощ ме боляха гърдите тук. Все едно получаваш инфаркта, как е така да стягат гърдите. И сега ме стягаха, ма слабо. Аз знам грешката. 3 дена не пих хапчета за разреждане, с нощ се станах да ги пия по никое време. Трябва... Искам да си купя тротинетка, бе, майка му да я... Как да дам 600 лева на вятъра? Телефона си не мога да прехвърлям, чисто нов телефон вкъщи. Ще се обаждам, как да постъпя, не чувам ушите. Хрупа ми нещо в ухото, така и става, като все едно се чупи нещо вътре. Пук-пук-пук, е така. Така като направи, то се чува вътре всяко. Колечката ми да ме си я обичкам аз. Много си я обичкам, да. Душичка. Не знам, има ли DPF и MPF, че не ми е ясно, кой има, кой няма. Гледкам се. Харесвам си. Сега като се виждам с Барбаков, ще говорим къде трябва да я спирам, къде не мога и как да я спирам. Трябва да се избера някак да си купя, да имам нещо за обуване. Може да си купя още и сега, ще някой комплектче от колхозния пазар. Да не от колхозния, от зеленчукова борса, може. Идея си нямам. Главата ме цепи. Още съм пил много. Малко, аз вече знам малко. За сутрин закусвах спагетки. Малки, те са инстантните. Накиснах ги, ама не бяха хубави. Българските по-ми харесват. На маги летивите. Пикантници на маги, да. Са по-хубави. И да не забравя да спра сега на бензиностанцията да си купя ароматизатор. Нямам ароматизатор. За глата, да. Трябва да си купя едно ароматизатор.